Здравейте, добре дошли в канала. Днес с моята внучка Тияна за вас ще приготвим тифлички с шоколад. Сега ще го покрием с едно капаче и трябва да направи калпаче. Калпаче ще е готово вече за замесване. Така, баба, по-силно. Браво. Тук 2 яйчеца, баба, да сложим. Да вземем да сложим още едно яйце, баба. Така. Готово. Айде, бъркай, баба. Бъркай, бъркай, бъркай. Айде захарчицата. Давай. Хубаво разбъркай навсякъде. Хайде сега и подсладител, баба, ще сложим малко. Опа, малко повече стана, но няма нищо. Това са по-сладки. Хубаво, баба, е така. Е така ще взимаш отстрани. Айде малко случица, защото ще забравим. Малко. Хоп. Айде, сега маята с млякото да слагаме. Бъркай, бъркай. Айде сега и брашенце. Давай, бъркай. Давай. Айде, дай сега баба да го дооправи, защото сега вече тук не може баба ти. Сега ще замесим с още малко брашенце, да стане едно хубаво меко тесто. Може да го слагаме по-малко, по-маничко. Малко. Стига, баба, стига. Да, малко пак. Добре, стига, баба. Айде, готово. Видя ли колко трябва да е меко тестото? Ето. Сега го покриваме и го оставаме да порасне. Така, на топличко. Да, трябва да порасне. Трябва да порасне. За да кефлички. И ще станат тефлички. Хайде, готова ли си, баба? Мъгни ръчичките. Първо слагаме брашенце, за да не залепне тестото, баба. Готова ли си да точиш? Да. Сега пак ще поръсвам брашенце отгоре. Ето така. Как се топи спак? Как се топи спак? И така сега, така. После така. Така. Айде, почвай. Насякъде равномерно, чак до тук да дойде. Да, браво. Достатъчно. Сега хубавичко нарежи на триъгълници. Айде. Сега? Да, давай напред. Браво, точно така. И така. Да, точно така. Насичайте така. Браво. Още една? Да, точно така. И там. Готово. Готово. Стави само салце. На всяко триъгълниче поменичко на салце. Малко повече може. Хайде, слагай сега шоколадчето. Само тук в крайчето слагаш. По-смело. Ето, баба, виж. Не така. Взимаш с ложичката и слагаш ето така. Да. Видя ли? Разбра ли? Айде. И така насичките, баба. Хайде. Виж сега, баба, ще ви покажа как да свети тифличката. Сега се облезнала този шоколад. Виж. Ето първо така едното крайче, после другото, за да не изтече в шоколада. И наливаш
Ето така, видя ли? Гледаш ли? И ето така, после краечето е така, като го издърпаме. И готова тефличката. Хайде сега тебе да те видя. Хайде, стига си яла шоколад. Давай. Двете краечета подгъваш навътре. По-малко. И другото така. И другото така. Да. И сега навиваш. Навиваш. Така. Е така по-стегнато. Ето, навивай във въща. Давай така до края. И другите тефлички по този начин. Хубаво ги подреди, малко разстояние да има. Така. Браво на тебе. Хайде сега да намажем тефличките. Полетичка. Давай. Така. Браво. Точно така. Къде голямо? Къде голямо? Да. Моята баба кефичка е най-хубава.